И здравейте на всички, които ме гледате. Аз съм Кристиан и днес ще направим едно видео, в което играем Clash Royale и по-точно ще ви покажа декът, с който станах 8 арена, с който тръгнах от 2222 купи и станах арена. Но нетът сега ми е хипер бавен и докато може ще стане добре, за което се ядоса много винаги, когато снимам и не играя. Ето готово. Значи декът е с гигант. Ето сега ще ви го покажа тук. С него вдигнах 2311 купи и станах 8 арена. Ето го декът. Както виждате тук почти всички битки са ме дефит, защото загубих много пъти на Triple Search Engine, на един друг къстъм турнира загубих. Но ето сега ще ви покажа реплеите. Ето почнал съм от 2022 купи, както виждате. Първият реплей. Най-долният, с който съм победил 3-0. Ето гледайте сега как се игра с този дек. И ако ви хареса, може да го копирате и вие да го пробвате, ако сте 7 арена и отивате към 8. Има гигант, валкирия, инферно, дракон, уич, бейби драгон, бомбер и така нататък. Общо взето един танк и сапорт карта. Зад него един тауър, с който да им спираме танковете, с които ме атакуват. И ето сега това е първият реплей, с който дек почнах да играя. Това е първият реплей от битките. И гледайте. Тук естествено ще му вземем тауъра. Той просто няма с какво да ни контрира. И да, общо взето, идеята на дека е да сложите гиганта отзад и да пушвате нещо като гонем дековете, като пека дековете. Обаче аз реших да сложа Giant, защото иначе декът става доста скъпичък. И ето сега, примерно пускаме Witch, слагаме бомбер, например, както ще сложа и аз тук, доколкото помня. Сайкълваме до Giant, например, и го слагаме отпред. Не, Valkyria слагаме и сега Giant. Ето това е идеята на дека. Просто в Double Elixir много не могат да ви контрират, защото той направо пич се отказа. Той не знам. Но се отказа и първа победа с този дек, т.е. от тези, които ще ви покажа. 3-0. Нетът, както виждате, ме е страшно бавен. Така, сега ще ви покажа другият реплей, ето този, в който съм победил с 1-0, в който имаше Inferno Tower, който ми беше трън в очите в момента. И този Giant Skeleton. Гледайте битката, направо тази битка доста се изнервих, като я играх. Но щом победих, бях много радостен. Ето сега чакам, събирам се еликсир. И естествено ми пускате Giant отзад и ми уичката. Защото и Giant да пуснете отзад, след него своите уичката. И ако пуснете уичката, отпред ще своите Giant по-късно. Ето така, както направих аз и готово. А този Giant Skeleton само ме притесняваше да не би аз да нямам инферно и той тогава да го пусне. Защото тогава изгарях. И добре, че беше инферното и го слагах така на добро място, на което няма да може да ме оцени бомбата, да ме оцени тауъра. За което бях много доволен. Просто хванах се и ръшнах. И станах 8 арена. Доста ми беше трудно. Веднъж бях на 3 купи от 8 арена. На 3 купи, представете ми, само на 3. И загубих първата битка, в която играх тогава. После отново загубих отново и се паднах на 2100 и няколко. И после пак играх. Загуби, победи, станах на 2222 купи. После направих тия битки и станах 8 арена. Аз даже ще забързам тук. По 2 ще го направя. В смисъл горе-долу, що годе вече разбрахте горе-долу какъв е декът, как се играе с него.
Инферно Тауър за защита, Валкирия и Бомбер може и за нападение и за защита, също и Уич и Бейби Дракон. На Инферно Тауъра нямаше как просто да не го сложа, защото много ми играеха с танкове. Примерно Пека, Гонем, Джайант, танкове, но доста танкове. И ми беше доста трудно преди това, защото имах почти само дефит. И ето тук стана доста кофти за мен. Защото той пусна изкънята на армия, обаче насъбрах инксир за бомбера и ето тук само го довършвам с един заб в последната секунда. Ето. И победа. А вижте, и куните ми останаха на доста здраве, 2300 и 2100, което е прекрасно за игра с нещо Giants. Това беше много добре и просто ми изкефи много. Ето сега другата битка. Тази тук не я гледайте, този дефит отгоре, той е от турнамент, където загубих. И ето я и... Чакайте, къде беше? Тук някъде беше тази битка. Не мога да се спомня точно къде. Така... Как... Тук загуби... Това са тук на френдни битки играх. И ето го. Ето я. Тук. Ето битката. Точно на екраните ви е, точно по средата, с която победих 1-0. Играх срещу Спарки, Royal Giant, Clone Spell, Wizard, Zap, Торнадо, Minion Horde. И победих с 1-0 и тогава бях страшно щастлив, защото бях на 2288 купи и ми оставаше само една игра до 8 арена. И просто викам, играя пък каквото стане и победих. Направо не можах да повярвам. За първи път ставам 8 арена, смисъл, т.е. не съм ставал 8 арена и после да съм падал. А един мой приятел беше станал от... Т.е. той беше 7 арена и аз бях 7 арена. И той изведнъж почна да играе и стана 9 арена, за което го поздравявам. И след това аз викам, що па и аз да не стана там 8-9 арена. И станах. Викам, сега ще играя и каквото стане, загубя, победя и готово. И играх и спечених, което е много добре. Перфектно направо. Много се радвах, след като станах 8 арена, защото беше хипер яко. Тук този зап ме изкефи. Ето тук обаче не ми хареса, защото ако нямах бомберче, доста трудно щях да я спра тази принцеса. Но ето виждате, неговата кула е на 1000 демидж, моята е на 2100, а другата въобще не е и покътната. Ето това според мен е добър дек. Казвам според мен, личното ми мнение е такова за този дек. Принципно аз сам се го измислих. Казах, ай сега ще своем Giant и така. Сам се го измислих и ето. И станах 8 арена. Ето тук беше най-атомното комбо. Royal Giant и Spark зад него. Това беше доста отвратително. Защото аз пускам Inferno Tower, за да спра Royal Giant и след това Spark. Бум, айде. И ми буташе Тауъра, което беше кофти. Но добре, че имах Electro Wizard и Zap, с което да контрирам по перфектен начин това Спарки. Ето тук обаче доста се ядосах, като видях, че Спаркито удари и че принцесата ми нанива отзад демидж. Но неговата кула беше останала на 125, та не беше кой знае какъв проблем да го бия. Но най-се изнервих ето тук в тази битка, когато Спаркито ми удари и когато той пусна отзад една принцеса, която ми правеше чип демидж. Беше доста кофти. Обаче ето за това, ето за тези случаи слагах Inferno Tower. Ето имаше Giant, не Giant, ами Royal Giant. Аз го контрирах по перфектен начин. Ако нямате Electro Wizard, ако нямате, може да сложите Мускетар, също става на място на Electro Wizard. Според мен аз така по-скоро зная, че се прави по принцип, когато нямате Electro Wizard, се слага Мускетар. Ето тук обаче беше направо фаталното отброяване. И той точно пусна Спарк и аз пуснах Electro Wizard
И това Спарки не можа да направи нищо, защото го унищожих. Естествено, аз след битката му пратих такъв смях, защото бях много радостен и бях много щастлив. То е едно и също да има, както и да е. Така и надявам се този клип да ви е харесал. А между другото мога да дойдете в моя съюз Крис Арми но обаче тук трябва да имате минимум 1000 купи, иначе е отворено, всеки може да влиза, който пожелае. И надявам се този клип да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да се абонирате и да дадете по един лайк.